И така, здравейте приятели, епизод номер 6 от моята Minecraft синглплеер поредица. Надявам се епизод 5 да ви е харесал, знам клипа беше много дълъг, но предполагам, че направихме интересни неща. След къщата, за жалост, абсолютно нищо не съм правил, понеже реших малко почивка да си направя. Ми трябва... Прави са бързо. Така. И се досетих, че примерно мога да направя на базата на това нещо. Или на ето това професионални печки, които би трябвало да се изпекли достатъчно стол. Да. Имам достатъчно стол. Имам хляб. Това расте. Пещерата тук. В смисъл... Добре, за сега не съм бридвал овце наскоро. Къщичката вече е факт. Предполагам къща, която изглежда също доста добре от този хълм. Добре се получи. Тази пещера тук не е лоша, обаче мисля да направя нещо като честрум. Но той няма да е в този епизод. Понеже реших да направя честрума в някой следващ, примерно след около няколко епизода, понеже 50-минутните клипове знам, че не бихте ги гледали, то не са много интересни, както казах. Нито пък може и да не вас, да не са ви интересни. Затова, опа, това какво е? Колиба. Ай, стига толкова. И... Странно, тук има пещера. Да, между другото... този епизод може да се превърне в експлорване на неща. Това спаунер ли? Spider Cave. Двоен чест. Нещо интересно. Седо. Кофа с вода. Iron Horse Armor. Полагам. Да, ще махна. Странно, но... Снимам и няма лаги. Забравих моя приятел Айрана, който отдавна не съм взимал. И тъй. Значи сега ще направя... Тук няма нищо интересно, де. Ще направя малка разходка. Трябва една голяма разходка, просто минахме на пещера. Много интересно. Ще тай качвай се, бе. Аз за това ли ти плащам? И тъй. Така. Къщичката. Друг голям проект, който мисля да направя. Малко тъп се получава, че 5 минути от клипа минават в обясняване какво ще правя. Но както и да е. Друг голям проект е, мисля, тази част, цялата тук. Мисъл е така оградената. Да я направя цялата с сняг и да издигна нещо като снежно село, което ще е дом на Пешко и приятели. Пешко е ето този тук. Ето го Пешко. Горд собственик. И така. Гледайте парадокса. Горе вали снег, тук не. Майнкрафт лойка. Тъй.
Значи... Момент. Нямам наистина много материали. Момент само да подредя малко. Тъй. Тези неща са с буклук. Буклука. Ще хвърля. Осемайрон. Бум. Така. Следващата идея. Следващия проект, който мисля да направя е това. Значи, ще продължа клипа. Не се знае кога. Примерно ще ми отнеме малко време да събера ресурси. Защото съм обещал. Искам Oak Forest. В смисъл тази от обикновеното дърво. Понеже адски много се нуждае от дърво. И за това ще си подготвя малко честове, понеже това нещо, примерно, това тук ще бъде пълното след такива неща. Затова ще направя колкото му обрадви. Ще обикалям първо, нали, защото да намеря, пръсни се, да намеря Oak Forest, предполагам май наблизо имаше. Не съм сигурен, не съм експлорвал и наоколо, което е минус за мен, между другото. И да, добре, както и да е, ще се върна след малко. И така, здравейте, приятели, отново тук сме вече след няколко часа много трудна работа, някъде от порядъка на 4 часа 5, за събирането на това, плюс това, което е много. Тук празно, нямам представа какво ще правя. Така, знам, малко тъпо, че вече толкова епизоди нямам диаманти, но в следващия епизод обещавам, че ще копая. Сега, мястото, където ще се построи този тип, в смисъл, то ще бъде помещение, едното ще бъде помещение с... не може да се свети. Едното ще бъде помещение с кошче, другото ще бъде с пекарна. Така, сега. Имаме без проблем. Пул трябваше пече. Не е проблем там. Проблема е, че кола няма да стигне. И за тази цел ще разглобя единия стак кола. Това и другия. Какъв смисъл? И без това няма да ви. Това е просто приход. Не има гориво. Защото аз искам адски. Много. Печката е двойна. Трябва да тече много бързо. Просто аз така много съм искат. И така, как видя. Няма значение. Мястото, къде ще построя тези помещения са мендовието. Не. Добре дошли. Така. Поздравления. Трето умиране. Не е проблем. Обичам Майнкрафт. Така. Предполагам. Ще изгледам отказ от това и ще си запиша координатите. До скоро. Може да не записвам координати, пак имам легло. Добре, това нещо е просто гениално в Майнкрафт. Но добре, бах ти тъпия крипър, смисъл, what the fuck.
Аз съм някакъв крипър. По-направо изкорно червата. Ах ти крипъра. Мразя ги. Тук има сант. Тук ми бяха... Така. И 47 левел, 41. И без това ще се прави енчантинг. Тъй. Сега. Сега. Много сериозно такова на Cobblestone. И тъй. Значи къщичката, тъй. О, не, няма да го направим, нали? Той е безобиден. И това е силата. Ай, как не правя? Добре, ай вече спирам, защото само простия правя. Така. Добре, спирам вече, защото ми писна. Так, значи, мястото, където ще бъде този тип пекарна и там както ви е... Аз си го наричам пекарна, за вас не знам. Само да го огледам, искам да е близко, да не е много далеч. Да, логиката просто кърти. Искам да е близко, но не е много далеч. Значи, единственото място, може би, за такова нещо е под къщата. Под къщата няма просто такава полза. Затова ето тук. Ще вкопаем малко земята и предполагам, че това ще ви е скучно. Затова ще изкопая дупката, където ще се намира цялото това нещо и ще продължа клипа. И така, здравейте приятели. Изкопах дупката, поставих честовете, смисъл някои от системите. О, ето откъде е същия блок. Да. Поставих системките. Момент. Опа. Поставих системките. Смисъл, това е чест, хопър, чест, като най-долната част. Така, тук отзад оставих място за нещо. Това няма да го пивам, защото тук смесват. Дизайна го направих, много махнах, понеже забелязах, че не снимам. И ми стана адски тъпо. Мисля, че беше нещо такова. Нямам голям спомен. Беше нещо така. След това така. Да. Тъй. И така. Да, това беше. И тук слагаме това честовете, за които ще бъдат пригодени нещата. Не съм изчислявал точно брикове или някакви други простоти. Просто почнах да реда и си казах какво ще. И то взе, че се получи нещо, един хубав дизайн. Имам такива неща обаче само за тези. Което не е хубаво. Тъй. Това е дизайна.
Не е труден. Опа. Това просто ще го щупим. И тук по тези колони трябва да има торчове, които ще направя. Значи... Да. Я да ми стигне един блок. Хубаво, че имам крафтинг. Толкова стълби ще стигнат, понеже стълбите са ми дефицит. Така. Доста по-тясно сега започва да изглежда заличката, ама... Какво да правя? Не помня в предния клип какво казах, че ще бъде, обаче това ще бъде основен честрум за основните неща, които аз използвам. Дърво, къбълстон, сняг даже предпочитам да направя. Тъй. Така, вие системките ще са същите, даже ще ги направя пред вас. Но ще ми трябва първо да ги сложа. What? Се качвам. The fuck? Ти се базикаш. О, това е бък. Да. Така малко фелчи. Не, тук си е лак. Тъй. Не знам защо не се получава. Така. Перфектно. Тук е малко видялко нищо. Тук ще всички столам прости. И понеже те няма да ми трябва, ги изсипвам. Ето дизайните. Така. Не стигнат. Аз съм пробвал, че дърт с кирка. Не, наистина ти се шегуваш, се няма да ми стигне с един блок, нали? Сега ще видите какво се нарича да ти е всичко да ти фейлне. Да, ура. Тук няма има стълбище. И сега ще направим.
Да, нещо. От текста умбрика там долу. Като идиот. Ще взема стол от печката. Да, пълни са доста добре. Не знам. Опа, извинете. То не го крафтинг. И 3 бройки. Добре, целия Майнкрафт се бъгва. Искам да е нещо по-интересно. Така. Примерно нещо така. И върху това да има покрив. Обаче нещо Деми, тук клипа адски много ще насече. Така. По-грозно, не знам. Обаче, примерно, мога да направя така. Да е нещо по-декоративно. Да, то. Като да всъщност е така. Ая. Да, сигурно това нещо е адски грозно. Чест да ви кажа, не ми пука особено. Така. Всъщност не е много лошо. Момент. Така ще видя малко по... Добре. Да, наистина изглежда по-добре. И ако махне тези неща тук, просто перфектно. Склада и всичкото са много добри. Повече често и блока и такива неща няма не трябва. За това пъхам всичко тук. Също знаете какво това ще е.
Нямам кавалство много, 20 кавалства му сложих. То голямо щастие, защото. Сега гледайте как се отбия скелета с кирка. Те. О, чакай. Това беше печката, нали? Да. Тук са мини преждевременни нещица. Междинни. Ще не значи това въобще не се получи яко. Но ще го оставя все пак. Горе-долу ме радва. Що да не радва и вас. Така. Това ще бъде осветлението. Поне за сега. Ще направя кирка. Помня си нещата. Ще направя честове колкото трябва. Мисъл, колко има с някой дърво. Това отива за честове. И да ви кажа, опасявам се, че няма. Дай, това да отиде често. Толкова. Стига толкова. Обаче ще остана без аеро. Пет хопъра. Искате ли ви кажа нещо? Това няма да ми... Ще ви колко. Ба, 6 хопъра. Абсолютно нищо. Това е доста такова проекта. И ми харесва наистина. Значи тук кирки ще трябваше да правя. Ама предполагам следващия епизод ще ви покажа. Не съм почнал да строя мина още, но ще ви покажа горе-долу хубава мина. Какъв айран, бе? Еха, че беден став. Аха, виж какво, ще паузирам клипа. Сигурно ще мисля, че ще читвам. Едва ли ще е така. И си ми така, какво мислите, защото аз се оцелявам за кеф. Ако пусна геймод и сако, може себе си, не вас, тъй че и вас, но най-вече себе си. Тъй че паузирам клипа, ще дойда след малко с малко айран, предполагам, колкото е нужен и така. Така, след около 2-часово копаене на айран, събрах толкова, което би трябвало да е достатъчно. Да си направя първо малко инструменти, нали? Да. Ще направя лопата и кирка заедно. База и меч.
15 хопъра, 33 честа, не знам дали ще стигне. 9 блок. То на практика това е систематизацията. Не е трудно. Колко блока сме? 1, 2, 3, 4, 5, 6, а те са 9. Надолу, което е доста. В смисъл 9, защото се побира 6 хопър и накрая. И ето, всъщност така се прави автоматизираният chest room. Т.е. той не е автоматизиран, не е нищо. В смисъл най-проста системка си. Но и също хопър чест, стигат до долу. Обикновена дупка, в която аз просто слагам неща. Кефима как се образува тук нещо отзаде. Може и да го използвам, може и да не. Между другото, знаете ли какво ще използвам? Е това тук. Това е много добро нещо за тунелчи. Примерно. Защото идвам точно тук. Да, най-гъвното място, не благодаря. Примерно ще покупая тук, тук и идвам тук. Имам торче в себе си. Ще ги наредете тук така. Колко да е светло. Колко блока? 4. И ето тук. Излизаме. Добре се е получило. Смисъл това. И направил. И ще паузирам клипа и ще направя стемката. И така. И така, здравейте, приятели. След 20 минутна работа направих всичко. Направих хопър и взех още дърво. Опа! Май си захвърлих целият Томбрикс. Чакай се. Томбрикс. Кой беше Томбрикс, взе? Това беше стол. Момент. Нямам дърво, нали? Ще направя стълби. Вот. Чакайте. Къде беше дървото, бе? Познавам се наистина. Имах сума си дърво. Това. Момент. Ще бъде системата дали нещо не се е задръстило. Дай да тук беше. Ладно, да съм влязал на стара версия.
О, да бе. През времето, когато ма нямаше, влязох. Това са стара версия. И дървото явно изчезна. Или пък също с не. Или просто е бък, който аз трябва да разреша. Факюриот. Мамка му. Да. Беден. Отново без дърво. Не мога да разбера за кой беше 4 часа. От такова копаене дърво. Как иде? Тук щях просто да сложа малко стол. Който стол също трябва да е някъде тук, бе. Поставя всякакви неща си. Какво са тук? Ето го столна. Няма къде да се предаде просто. Ето... Значи... Грешката е моя. Къде ма това? Това преди е свършил. What? Защо дървото е тук? Това е само за стол. Всъщност, знаете, ако за да има ред, ще го наредя тай. Тези ще ги върна. Всички неща от стол. Косимо предостатъчно. Да, грешката е моя наистина. Защото наистина като се прави система трябва да се гледа. И донейтинга на дърво започва. Значи това е огромна грешка, която правя. И това наистина ще е огромен проблем за... Ще да е огромен проблем наистина, но оправих го. Взех там нещо. От там да радва душата. Така. Нещо по-фенси да е. Що по сега кажете ми това фенси ли? Какво е нещо? Тя вече са били от тук. Чакай да видя. Това е. Да, това е добро. Това даже е перфектно, не го поставих.
Много точно го описва. Еми, това беше... Това е импровизиран честрун. Много е малък. Знам. Мисля само за 8 айтема, но мисля, че е достатъчно. Импровизиран отзади такова, предполагам, ще направя още електронни системи и къща. Тя там още надяпа, това тук. И се надявам клипа да ви е харесал. И чао и до скоро.